През последните дни имахме възможността да изпробваме първите две устройства в новата серия мултимедийни таблети с Android на Arcos. Това са моделите 28 и 32 интернет таблет, които на практика са първите мултимедийни плеери с платформата на Google, достигнали на пазара още през есента на миналата година, а отскоро се предлагат и на българския пазар. В случая цифрите в имената оказват какъв е диагонала на екрана. Това са 2,8 и 3,2 инча. Разбира се, малко е необичайно да наречеш устройството такива екранни таблети, но такова е решението на френската компания. 32 интернет таблет е по-интересен от двата, затова по-подробно ще спрем внимание върху него, няма да пропуснем и другия. Като цяло разликите между двата са по-малко от приликите. Устройството е дебело, едва 9 мм и тежи само 72 грама и е много компактно, така че без проблем може да го носите със себе си. Задният панел е метален и не може да бъде свален от потребителя. Или поне не намерихме начин това да стане лесно. Интересно е, че върху корпуса има само 3 хардуерни бутона. Това са два за управление на звука и трети за включване, който служи за заключване на екрана. Върху предният панел обаче има цяла поредица от сензорни бутони. Освен характерните за Android, са добавени още два за управление на звука. Върху долната страна имаме жак за слушалки, микрофон, LED индикатор и микро USB порт. Върху задният панел има една изненадваща екстра и това е добавената VGA камера, която освен за снимки служи за запечатване и на видео. Централно място върху предния панел заема дисплеят с диагонал 3,2 инча, резолюция 400 на 240 пиксела, изобразява до 16 милиона цвята и е изработен по резистивна технология, което означава, че ще трябва да приложите лек натиск, за да активирате екрана. Версията на Android, на която разчитат и двата плеера, е 2.2.1, като апдейта до нея става автоматично, щом свържете устройството с интернет. Това в случай, че сте закупили устройството с по-стара версия на платформата. Самият процес за обновяване на софтуера отнема няколко минути и е добре да го направите преди да започнете да използвате устройството, за да си спестите евентуалната загуба на данни. Интерфейс е познат и с него на разположение са 5 страници на основния екран за разполагане на уджити или връзка към предпочитани приложения. Плеера има и опция за използване на анимирани фонови изображения, която обаче липсва при модел 28 интернет таблет. Ще припомня какви са основните промени с Android 2.2. На първо място по-високата производителност, благодарение на компилатора Just in Time. Освен това има подобрена работа с Microsoft Exchange за синхронизиране на контакти и календар. Има нови уиджети и опция за инсталиране на съвместимите приложения в допълнителната памет на устройството. Все полезни неща. Arcos 32 и 28 интернет таблет са атрактивни заради хардуера, който е поместен в тях. И двата модела използват чипсет Texas Instruments SOMAP 3, който включва процесор RAM Cortex A8 на 800 МHz с допълнителни DSP процесор и 3D графичен ускорител, SGX 530 съвместим с стандарт OpenGL S2.0. Последното е от значение, тъй като позволява на устройствата да работят с всички атрактивни игри, които обикновено са запазени за моделите от по-висок клас. За да покажат възможността на хардуера, ако с предварително са инсталирани 3D играта Raging Thunder Light. Всъщност моделът 28 интернет таблет е с по-малко количество RAM памет, така че не очаквайте съвсем същата производителност като тази на 32 интернет таблет. Мобилните приложения на Google отново липсват в устройството, но това е разбираемо, след като отсъстват и телефонни възможности. Все пак има лесен неофициален начин, чрез който може да ги добавите с инсталирането на приложение. Но въпреки това на разположение е услугата AppSleep. В нея има много безплатни и платени заглавия, които са тествани за съвместимост с устройството на Arcos, така че те ще работят и с разгледаните два модела. Няма проблем, разбира се, да инсталирате и APK приложения за Android, които сте изтеглили от интернет. Стандартните приложения включват познатите браузър, календар, калкулатор, указател с контакти, почтенски клиент, диктофон, 3D галерия и така нататък.
От Arcus са включили клиент за достъп до музикалните стриминг услуги на Deezer. Приложението eBuddy за работа с различни EM услуги. Wikipedia за бърз достъп до Wikipedia, Twitter клиент и приложение, с което може да превърнете устройството в фоторамка, което да показва и снимки от вашите профили в Facebook, Flickr, Picasa или пък от компютър, който е свързан с домашната безжична мрежа. Браузър е съвместим с Flash 10.1, но за сега не включва необходимия плагин, който чака одобрение от Adobe. Когато бъде такова, ще бъде достъпен за изтегляне от потребителите. В тази връзка, ако изберете споменатия по-напред неофициален начин за инсталация на приложението на Google, ще може да изтеглите плагина за работа с Flash директно от Android Market. Arcus 32 интернет таблет включва и камера, но основното предназначение е за запис на VJ видео. Прави VJ снимки, но като цяло не очаквате чудеса. Стигаме до мултимедийните възможности, които са повече от впечатляващи, но друго не сме и очаквали от Arcus. Устройството се справя перфектно за възпроизвеждането на видео с резолюция до 720p, като файлите могат да бъдат на различни популярните формати AVI, MP4, MKV, MOV и така нататък. Поддържа се показването на субтитри, дори и такива, които са вградени в MKV контейнера, като предоставя възможност за избор, ако има няколко потока. Освен това има и опция за промяна на размера на шрифта и кодировката им. Видеоплеера поддържа и файлове с повече от една аудиопътека. В интерес на истината за активиране на пълните възможности е нужно и закупуването на допълнителен синема плагин от сайта на Arcus, но това се прави еднократно. Видеоплеера дава възможност за промяна на мащаба на изображението, избор на еквалайзер за персонализиране на звука, поставяне на отметки и контрол на яркостта. С апдейта до Android 2.2.1 компанията добави опция за изтегляне на постер и допълнителна информация за филмите в колекцията ви. В музикално отношение положението също е интересно. Музикалният плеер е с атрактивен интерфейс, разработен от Arcus, който улеснява използването с налека и като цяло много функционален от стандартния за Android. След поддържаните формати, освен на MP3, VMA, WAV, са още Vorbis и FLAC форматите, които са осигуряват високо качество на звука. Това нещо важи и за тези формати, важат и за модела 28 интернет таблет, което е впечатляващо за ценовия клас, който се намира. Устройствата възпроизвеждат и различни формати изображения. Положението е любопитно и по отношение на комуникацията. И двата плеера могат да работят с Wi-Fi мрежи, като поддържат и актуалният стандарт N, така че може да бъдете онлайн по всяко време, стига да близо до вас да има безжична точка за достъп. Моделът 32 интернет таблет обаче има известна предина, тъй като е снабден с Bluetooth възможности. Освен за връзка с безжични слушалки, те служат и за връзка с телефон, като по този начин може да споделите с плеера мобилния си интернет. Връзката с телефон може да бъде осъществена и чрез USB кабел. И двата модела поддържат протоколите Samba UPnP за удалечен достъп до набиращо се фокална мрежа съдържание. Тук е мястото да споменем и, че двете устройства поддържат така нареченият режим USB Host. Той позволява връзката на външни аксесуари и устройства. Например, може да закачите, да свържете фотоапарат, външен твърд диск, USB памет и така нататък. Чрез преходник е възможно добавянето на клавиатура или мишка. При модела 32 интернет таблет връзката с аксесуари, включително и външен GPS приемник, става и през Bluetooth. Освен това, устройството има и TV изход, чрез който може да гледате HD видео върху телевизора си, но това става чрез допълнителен кабел. И за финал моделът Arcus 28 интернет таблет. Той до голяма степен повтаря характеристиките на 32 интернет таблет, няма обаче Bluetooth, камера, TV изход и кардиорни бутони за звука. Има по-малък екран с QVGA резолюция, който освен това е с по-ниско качество. Така, въпреки това се предлага в два варианта в зависимост от градната памет, 4 и 8 ГБ. И като цяло е чудесна алтернатива за всички с по-ограничени финансови възможности, които не искат да се лишат от разширените мултимедийни възможности на модела 32 интернет таблет. Отново може да играете на 3D игри, да гледате видео субтитри и слушате висококачествена музика в различни формати, а на разположение с приложенията на Arcus, които са добавени от AppSleep или изтеглените от интернет, или вече от Android Market, ако решите да
добавите достъп до тях. Макар че същия процесор е ускорител, моделът не поддържа възпроизвеждането на HD видео, но това едва ли е пропуск, тъй като няма TV изход, освен това екранът е прекалено малък. По отношение на времето за автономна работа, Arcos 32 интернет таблет може да възпроизвежда музика в продължение на 24 часа или да плейва видео при 6 часа. И така, Arcos продължава агресивно да настъпва на пазара на музикалните плеери с решени възможности. Тези две устройства са доказателство за това. И двата модела с необичайна висока функционалност на този ценови клас не правят компромиси с мултимедийните възможности, като 3D игри, възпроизвеждане на всяко видео и аудиосъдържание, поддържане на субтитри и така нататък. И в същото време осигуряват желани опции като връзка с интернет и персонализиране чрез допълнителен софтуер.